Здравейте, казвам се Кристиян, на 17 години от град Пловдив. Научих какво е НПО, неправителствена организация, рефлексия също. Да си изразява мнението, позицията. Мисля, че да, защото на повечето места не искат, като видят, че сме с увреждане и да. Може би. Аз още не съм се сблъсквал, но на работа, като трябва да работи човек, и там става малко дискриминация според мен. Една от най-главните ни цели е именно достъпната среда до учрежденията. Прекрасни хора. На всякакви теми може да си говориш с тях. Чувстваш се приятел? Да, изключително.